Добър ден, уважаеми зрители на национална телевизия СКАТ. Аз съм Сняра Речевски с предаването Прокудени от бащин край. Постоянна тема на нашето предаване е отнетото българско землище и съдбата на стотиците хиляди български бежанци, които са били принудени на сила да напуснат своите родни места и след това те и техните потомци десетилетия наред да страдат в тежката бежанска ореса. В началото на всяко наше предаване ние напомниме за отнетото българско землище. Ще го направим и сега, съвсем бегло, за да се помни и знае от всички, най-вече от малите хора на България, да не се забравя. Винаги разказа ни започва от Добруджа, Северна Добруджа, Златна Добържа, лилката на българската държава, както ние наричаме. Говорим след това на Запад за влашката земя, Минаваме Дунава по долината на българска морава. Че стане дума в наше предаване за Нишко, за Пировско, за западните земи, западните покрайнини. Още по-назапад до Албанските планини, където са нашите сънародници, гораните. Говорили сме, ще говорим особено на актуалната тема, която е днес за българите от Вардарска Македония, от Игейска Македония, Западна Тракия или Беломорието. За драмата на тракийските, източно-тракийските българи, които бяха изгонени с огън меч през 1913 година, за съдбата на малоазийските българи, една година по-късно също изгонени от Мала Азия. И въобще за всички от тези места и земи, където са живяли, живеят българи, където е останала българска среда. А също, също така в предаването ни ние говорим и за и разговаряме и представяме нови материали и са факти нови, които излезат, свързани с съдбата на нашето отнето българско земнище или за български дейци, които са заслужили в изследването му, или пък дали живота си, или посветили са за неговото освобождение на тези земи. Днес ще говорим с професор Лозан Митев. Добър ден! Добър ден, професор Митив! По една тема, която миналата година говорихме доста, но се налага и тази година да направим една малка преоценка какво сме станали, като е следствието от това разговаряне, озаглавили сме нашата тема 100 години след него. Първо да представя професор Митев, не толкова като изследовател, творец по неговата специалност, която той е доста известен, но като организатор, ръководител, издател, учредител на, на комитет Западни покрайнини. Ако точно сбъркам за Та да. граждански, граждански, комитет, Западни, комитет, западни покрайнини. Да кажа, с сега са граждански дружения Западни покрайнини. И ще стане дума и за това, може би, във втората част на нашето предаване, да запознаем нашите зрители. Сега, а, защо така заглавих заглавието 100 години след ней? най че ние в с нашите зрители по време на разговори, които сме имали с нашите гости, винаги сме дебатирали не само по а, конкретно по определени въпроси, които бяха станали предмет на Ньойския мирен договор, не само за Македония, Тракия, но и за западните покраини и за Добружа. Всички от тези землища, които всъщност претърпяха щети от този позорен, несправедлив мирен договор, винаги се говореше и нашите зрители казаха, не, идват 100 години, след 100 години няма ли да се промени. Тогава ставаше дума, че нищо не се променя по само себе си, въпрос е на разговори, на дебати, на преговори, на памет, която памет дава своето отражение върху политическите решения, които взимат държавниците. Така че минаха 100 години, общо взето, нещата са като че ли поутихнаха. Аз ще в попитам сега директно, въпреки, че не сме съготвили предварително. Какво за вас се промени след 100 тези... годишната. След... след 100 годишната. Не след 100 години, след 100 годишна Може чак. би няколко думи да все пак да дадем още един път дефиниция на Ньойския диктат, че а, с а, тази политическа конфигурация и договорка в Европа и в света преди 100 години, може би се слага най-тежкия удар върху българския национален въпрос, тъй като се счита, че от тук нататъка, при капитулацията на българското правителство и на българската политика пред Парижката мирна конференция, сякаш на нас ни отнето правото да поставяме проблема за ревизия на този диктат. Първото, което е, че ние вече имаме достатъчно сведения, че сключването на ньойския диктат е основано на масштабна фалшификация на широк спектър от информации, които са били специално събирани от Сръбския генерален щаб по време на Първата световна война, с която да бъде изобличена и да бъде демонизирана България по време на мирната конференция в Париж, ако може още да се каже, че тя е мирна. И от тази гледна точка се използва един, според мен, ужасяващ подход. Тя, тя е мирна уша за мир, но всъщност подготвя, не подготвя мир. Да, подготвя тя подготвя така вековните вражди, да, които и до днес съществуват в Европа. И от тази гледна точка а, можем да кажем, че а, жестокото решение спрямо България а, е не само а, въпрос на геостратегически и геополитическа шахматна композиция, която се прави, но тя и представлява едно нехуманно деяние от гледна точка на това, че нюйският диктат създава една непоправима травма в националната психология на нашия народ, а от друга страна тя изкопава, според мен, и много тежка бариера между нас и победителите, която много трудно се лекува дори и до днес. Особено. А, ние виждаме 100 години след ньойския диктат как, а, оставайки на позицията на, на тогавашния, аз го наричам, империализъм, а, който а, Никола Пашич фактически дирижира по време на самия, а, на самия конгрес в Париж, ние виждаме, че а, и до днес концепцията на Югославизма и въобще на, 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 на хегемонията на Балканския полуостров а, е. Така е минирала полето на сътрудничеството и взаимното уважение между народите на Балканския полуостров, че ние до днес, както виждате, имаме сериозни проблеми. И само едно отражение на този ньойски диктат е това, което в момента се развиват събитията между Северна Македония и България, защото риториката в Северна Македония в момента е точно такава, каквато е фактически, фактически концепцията на Никола Пашич да, и аз, на Югославизма. Аз да ви задам този да. въпрос. Не се ли вижда така, Абсолютно. няма ли връзка в поведението или не толкова връзка, по-скоро аналогия в а, някои... За мен това е едно пряко отражение на това, което е било изградено като концепция спрямо България преди 100 години. Много, много ми е мъчно, че политиците в Северна Македония и разбира се голяма част от медиите в тази страна. Казвам страна, защото за мен е народът е братски. Ние сме едно тяло с тях, но страната е малко по-различна. Тя е фактически за мен продукт на именно на ньойската концепция. На На, една, концепция, да. на концепция за разделение на българския народ, за неговото окастране. От тази гледна точка считам, че проблема за западните покрайнини трябва да се обвържи въобще с проблема за статута на българското население след Нойския диктат. След Нойския диктат. То не е да. само в а, без... западните да, покрани. Без да го ограничаваме, то... било то в Сърбия или в Северна Македония, било където ами ето, било. защо? Точно, никато говорим Северна Македония, го приемаме като нещо константно. А, всъщност то е също много различно. Ето и на Струмица. Тя да. пряк... пряк продукт пък на, на точно, диктат. Точно така. Докато казва, за, че за Македония тя много дълго е била само под сръбска власт, слазка, .е. по югославска, т.е. влиянието на Белград, но ето Струмица е непосредствено след, след така, че, 100 години след нюйския диктат, ако се върнем на проблема за нашите сънародници в западните покрайни, той не е по-различен на проблема на нашите сънародници в Северна Македония правото да, да демонстрираш или да изявяваш своята българска самоличност, да утвърждаваш своите етнически права са ограничени, макар и по по-различен начин, в сравнение с това, което виждаме в Северна Македония. Но на най-страшното, според мен, следствие на 100-годишния диктат спрямо българите от западните покрайнини, е достигането на такова демографско състояние, в което ние говорим вече и за. Демографски колап, колапс, дори за демографска катастрофа. Мисля, че това е продукта на тази ожесточена противопоставеност между България и Югославия. След това и в момента, макар и с много по-перфитни средства, противопоставяне между България и Сърбия, То, това е Не... противопоставяне като неофициална политика, Абсолютно, която да. се провежда. Тихомалко ми се и от европейски свят, а... и, и от нашите общественост. Ние, ние говорим, да, ние иначе говорим. на дипломатически основи, а, точно основа така с всички. На, на, с... На, на официална държавна политика ние на няколко пъти чухме декларации за блестящите взаимоотношения между България и Сърбия. Чували сме го няколко пъти, включително и между България и Югославия, е. като започваме от Георги Димитров, включително и Тодор Живков, официално определял своите добри отношения с Тито в един определен момент, само. А, така че а, ние говорим за една, а, две реалности. Едната е на голямата политика и втората реалност това е действителността, която е на а, самото място, на, на, където живеят хората. И от тази гледна точка считам, че а, основното така, положение, на което може би трябва да, а, така, да дефинираме една предценка за действието на ньойския диктат, според мен е а, демографската катастрофа, която в края на краищата, може би много. Аз лично считам, че са... процесите са необратими и в много време... Има сериозни основания, а не само основания, би трябвало да ги приеми дори като обективност. че не, не случайно точно тези, тази област, погранична област, бе оставена бе пренебрегната и економически от страна на е, бившата Югославия, пък и от сега от Сърбия, ами... съзнателно не се инвестира достатъчно никаква економика, за да се пренуждават населението да емигрира. И специално да... в западните покрайни населението се намира в невъзможност при тази граница в за естествен модел на економическо, културно и социално съществуванието непрестанно е дори в момента, при положение, че българо-сръбската граница е отворена, населението от западните покрайни фактически постоянно се намира в економически най-малко връзки с България, тъй като България е естественият център за економическото съществуване на тези региони. Те са географски така определени, че близостта на София, на Кюстендил, на Благоевград и поречието на Струма Фактически са тези естествени економически коридори за съществуването и на от хората. Летър, както съществува живот и Стотопанска организация. Така пътища. Това е едното в ньойския диктат, демограф, демографската катастрофа, това, което вие подчертавате, създаването на изкуствени препятствия, за да може населението да бъде ограничено в економическо отношение, защото според мен да това се, е един... От... Да, да, се... да, мигрира, и тога, да, и когато, когато има а, нищета, когато има мизерия, несъмнено, населението се разбягва. Лично считам, че а, за мен изграждането на, на такава стена между България и Сърбия, това започва веднага след навлизането на югославските, тогава сърбо-харватско-словенските войски за окупация на западните покрайни и до 1923 година изградена вече системата от телени мрежи от страна на Югославия спрямо България за да не може населението от двете страни на границата да съществува нормално. Така наречената, както по-късно след Втората световна война, ние говорихме за желязна завеса, са и границата между Турция и Гърция, точно между така, България да. към Турция и Гърция, тогава още от 20-те години точно, са пази между Сърбия. дори считам, че това е първата да. желязна завеса Първата е в Европа. Това е, сега ми хрупно, но е така. Да. Аз така написах и е една статия, че първата берлинска стена изградена на на черната граница, тъй като да. ние наричаме западно граници, наричаме а, границата между България и Сърбия в момента, при това Югославия, черната граница, тъй като тя е определена безчовечно. Това е проблема. Тя е безчовечно определена, защото а, ако отидете с от вие ще, ще видите, Ходя, че го виждал, на нещо, средата, е. на центъра на селото е поставена границата. Ние сега отиваме, с другата седмица, ще отидем на самата граница, близо до село Ресен, където ще заснемеме едно гробище, което е разделено на две части от самата граница. Ето, това са безчовечните компоненти на ньойски диктат, които а, са оставили една дълбока травма а, в местното население, нашите сънародници от западните покрайни. Големия проблем обаче е изкореняването на историческата памет, както преди малко Вие говорихте. И нещо по-страшно, според мен, изкореняването на отечествената култура или народностната ни култура, разбирането ни за единство с нашите сънародници а, от поробените краища. От които да били поробени краища. Нямам предвид само западните покраини, имам предвид навсякъде, на където а, от наше, от България, нашето кедритория. население или нашите събрати живеят в условията на дискриминация и на асимилация. Защото асимилацията. Какво да ви кажа, в съвременните условия на, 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 на медиен хегемонизъм, на, една, да, на, на, на един натиск, който е основан на социално-политическите фактори. Асимилацията в момента е много по-задълбочено и, и по-ефективно се осъществява, отколкото преди 100 години. Искам да ви кажа, Защо? Защо? защото тогава нашето население е живяло в затворени общности, Общо. селски да. общности, където а, опитът за сервизиране или за друго влияние. Да, е... Той се затваря в семейството, с... говори, се да така, разговарят да. и. Неделя излизат на хорото, а сега с, с телефона и с интернет с... Ами Като ги убив... започнем от детската градина, а, ето, а, българските политици когато отидат Белград и белградските политици, когато дойдат в София, за тях, като че ли не се виждат дребните детайли, които определят съществото на асимилацията. Един от тези примери е, да кажем, е въвеждането на обучение по сръбски език в детската градина. Което е, според мен, това е абсолютно форма на еничество. Това е енически модел. Не можеш едно население, което е 100% българско, в детската градина обучението да го водиш на сръбски язик. Защо? Защото това е първият механизъм, още в подсъзнателно равнище, изкореняване на, на съзнанието, защото все пак словото, езика, майчиния език, това е част от нашата идентичност и нашата култура. И за мен е, това е първата, първото травмиране на нашите сънародници, което се осъществява, внимание, много перфидно, много чисто, много, много елегантно на което никой не реагира. След това, когато тези дечи се станат вече на 14-15 години, поставени под постоянната културна и идеологическа пропаганда, естествено, че те загубват ориентация за собствената си самоличност, което е много сериозен психологически проблем. Ето сега ще дойде перспективното развитие на Балканите, в което ние поддържаме, което е така и което е резонно за единение утре, нали, република, съседна република, Сърбия също ще е, трябва да представи своите, своите проекти за, за еврочленство. Е, ние е, пак ли ще чакаме да дори последния момент е, и тогава е, да подписваме или да преговаряме Ами, тук вижте, е много интересно, защото нашата политика е, се диференцира Съждали Македонския договор, кони ни прави като да, на... Първо, аз читам, че договора с Северна Македония, според мен, по време на неговото създаване, е вкарана тази бомба, в която доведе до неговото в момента до блокирането на този процес. Защото един договор означава договаряне на стъпки, които трябва да станат напред, които трябва да бъдат дефинирани в всички аспекти на нашите затруднения економически. На първо място... Това са економическите въпроси да бъдат разрешени и казваме 2017 година. До кога ще пуснем ЖП линията? До 2018 или 2019? И това се вкарва в договор, защото договор означава така. ангажимент. А, ще направим на малка пауза, ще продължим темата е много интересна. Втората част, уважаеми зрители, ще, бъдим, ще бъде представена изборника, който се издаде въз основа на конференцията, за която ще стане дума във втората част на нашето предаване.